Как ще продължи? Ще продължи ли работа парламента днес? Това ще коментираме в минутите до 7:30. Депутата от ДПС Хамид Хамид и депутата от Коалиция за България Георги Кадиев са нашите беседници. Здравейте! Добро, здравейте! Господин Хамид, с вас да започнем до толкова, доколкото очакванията са включително и от колегите ви от БСП, да има някакво извинение за изказването на господин Хафъзов в петък. Първо да ви попитам, вие бяхте ли подготвен лично и групата за това изказване? Аз знам позицията на групата, знам позицията на всички народни представители от групата и не съм изненадан от позицията на колегата. Може би неговият тон беше една крачка по-емоционален, но това, което той каза, не е нещо по-различно от принципите на Движението за права и свободи, да се бори за свободата, да се бори за правата на нашите избиратели. Не виждам какво толкова лошо каза господин Хафъзов. Половината народни представители в залата даже не чуха неговото изказване, реагираха първосигнално според мен. При внимателен прочит на неговото изказване ще видите, че той не е казал кой знае какво провокативно или нещо, което да е допринесло за сегашната ситуация. Малко заплашително прозвуча за хората, които не са запознати с историята на ДПС и нейните различно мислещи, революционно мислещи представители. Не мислите ли? Да, наложи се да обяснявате кои са хората. Според мен се получи една омонимия, едно съвпадение на името на един наш... на един представител на турския етнос, български гражданин. Името му случайно съвпада с името на турски външен министър и може би за това беше тази реакция. Но държа да подчертая, че още в своето изказване господин Хафъзов посочи от кое българско село е този гражданин. Тоест, вие не смятате, че има резон в очакването на другите парламентарни групи да има някакво обяснение и извинения, каквото нещо чухме дори от господин Янаки Стоилов? Господин Местан веднага след това направи брифинг и обясни позицията на Движението за права и свободи в доста спокоен тон. Обясни и какво е искал да каже господин Хафъзов, така че не мисля, че този въпрос трябва да се интерпретира постоянно. Господин Кадиев, вашето мнение за ситуацията от петък насам? Първо да кажа, че самото изказване на господин Хафъзов беше в доста шумна среда и наистина някои от имената не се чуха. Например, аз чух само името на господин Ахмед Давутоглу, но не чух, че от село Искра. След това в записа вече го видях. И наистина предполагам, че доста от депутатите са реагирали така заради първата реакция, че това е външният министър на Турция. Но там има едно име, което за мен е обидно. И това е името на Осман Калъчи. Оставям другите имена на страна. Нурия Дала, който аз чух за първи път, но прочетох доста за него след това, е наистина един човек лежал по затворите, поет, очевидно борец за права и свободи от този етнос. Но Осман Калъч е осъден за шпионаж и то на смърт и е заменен за български шпиони в Турция. Аз не мисля, че български народен представител може да се изправи в парламента и да каже аз ще следвам пътя на Осман Калъч. Господин Хамид. Този смисъл, аз мисля, че да дължат извинение за това нещо. И второто нещо, което момент, говорите заедно. От Народния съд. Господин Кадиев твърди ли, че всички тези осъдени от Народния съд не могат да бъдат за пример? Да, това беше чуто като аргумент, господин Кадиев. Господин Хамид твърди ли, че те всички са политзатворници? Защото аз не съм убеден. Аз мисля, че между тях наистина е имало турски шпиони и все пак отричайки това нещо, ние всъщност какво правим? Отричаме цялата българска държава преди това. Господин Хамид, българския съд, все пак. Господин Хамид, струва ли си през 2014 година да говорим за това, че някой заради агитация на турски език е готов да се жертва, да ходи в затвора, да става мъченик? Вижте, агитацията на език различен от българския гласи нашето предложение, но разбирам, че колегите визират само единствено турски език. Тук виждаме историческа обремененост някаква в колегите. Включва се някакво подсъзнание, някакъв архетип, който колегите не могат да контролират изказването и действията си. Визирам колегите опоненти. Кои? Имате ли предвид и БСП, визирайки колегите опоненти? Вижте, за съжаление и БСП има хора, които реагираха първосигнално. Иначе не мога да си обясня, че това са препоръки на ОССЕ и на Венецианската комисия в редица доклади от 2010, от 2011, сега в последния доклад пак последните
становище на Венецианската комисия. Това са европейски принципи, които колегите не искат да приемат. Това ме очудва от тях. Господин Кадиев, всъщност вие какво отношение имате към принципно въпроса за майчиния език? Абстрахираме се от това, което се случи в петък и начинът, по който беше озвучено. Не може да се абстрахираме, защото там господин Хафъзов, пак се връщам на него, размаха пръст към групата на БСП и каза: аз гласувам против потисничеството в българския парламент. Аз не считам, че цялата група на БСП или дори един човек от нея е потисник някакъв на права и свободи, на когото и да е. В България има официален език, официалният език е български език и съответно политическата агитация се води на официалния език. Проучих практика в доста държави, в тях или няма никакъв текст, който да казва на какъв език се води агитацията, или категорично се казва на официалния език. Като в доста държави има по повече от един официални език. Сега, ако господин Хамид счита и Движението за права и свободи счита, че турски език трябва да стане втори официален език в България, това е друго нещо, на което аз официалният език е български език, но Конституцията в член 36 казва, че за лица, за които майчиният език не е български, имат право да изучават и да го ползват майчиния си език. Това е гарантирано право от Конституцията. Те го правят. Официалният език се ползва в държавни учреждения, общински учреждения. Господин Хамид, на събрание някой да ползва майчиния език. Господин Хамид, вие го правите. Ние сме чували преди. Ние го правим. Вие го правите. Какво лошо има, когато се съберат 100, 50 или 200 човека в едно читалище или на един площад да ползват майчиния си език? Това искате да бъде вкарано в закон ли? Защото вие така и че го правите, доколкото разбирам, охотно плащате глобите за нарушението. Проблема в това ли е? Проблема е в това, че гарантирани права от Конституцията не могат да бъдат упражнявани заради законодателни техники. Но в момента такова е съотношението в парламента и се оказа, между прочим, аз не знам, може би това е най-тревожното, което се случи от петък насам, че имаше едно етническо гласуване в парламента. Така ли беше, господин лошо е, когато политически сили се прегрупират по етнически принцип, но този въпрос трябва да зададете към тях. Да, и затова исках да попитам господин Кадиев, така ли се получи на практика? Не е така. Аз мисля, че говоренето в тази посока радикализира обстановката и всъщност може да сплотява редиците на ДПС и на Атака, като двете крайности, но по никакъв начин не помага нито на обществения живот в България, нито за нещо положително. И резултатът е виден от тогава, от как избирателя на ДПС не е крайност и нямаме такава активизация. Нека да не говорите двамата. ДПС е европейски гражданин, който отстоява своите права и ги знае. Знаете ли, този случай с гласуването в петък и тези престрелки, които вървят между ДПС и БСП, станаха повод за въпроси дали ще оцелее правителството. Господин Хамид твърди се, че ДПС е втвърдява тона към левицата и е готово, ако не успее да прокара текстовете в изборния кодекс, на които държи, да се откаже да подкрепя мнозинството. Вижте, не може да се извлече, че едва ли не един такъв текст в един закон може да събори правителство. Не може това да е единствената опора не само този текст на парламентарна позиция за подкрепа на едно правителство. За мен е смешно да се изличат такива генерални позиции. Видите ли, едва ли не ДПС ще се дръпне подкрепата от правителство и ще събори правителство само заради това. ДПС ще продължи да отстоява своята позиция, но няма да го прави чрез извиване на ръце, както прави Атака или ГЕРБ, напускайки пленарната зала. ДПС също напусна пленарната зала в петък. ДПС не е напуснала пленарната зала в петък. Напротив, само БСП остана в залата, когато стана скандала. Господин Кадиев, в БСП също имало недоволство и се поставя въпроса изобщо принципно за начина на управление между двете партии. По-скоро въпросът е за начина на работа на парламента. И доста от колегите вече започват да си задават въпроса, има ли смисъл да продължаваме този начин на работа, защото очевидно не е стабилен парламент. Очевидно никой не може да предвиди поведението на Атака, дали ще влязат един ден или няма да влязат, съответно и дали ще има заседание на парламента. Аз не мисля, че българските граждани ни плащат заплатите, за да научават, че сме прекъснали заседанието в 10 часа, в 11 часа, в 12 часа, както беше. Тоест, какво казвате в момента сега, че трябва да се върви към избори или?
Или към значи това по положение всяка сутрин да броиме гласовете до последно, за мен няма да издържи дълго. Или трябва да седнем и да се каже, даваме някакъв срок, примерно стискаме зъби още 1 година или колкото е там, и оставим правителството да свърши някаква работа, или по-добре наистина да отиваме на нови избори. Защото това в момента е до голяма степен загуба на време за самия парламент. Ние имаме страшно много закони, които отложихме и без друго заради изборния кодекс, а сега дори и изборния кодекс не можем да приемем. Както вървят нещата. Господин така не се прави. Вие какво мислите по въпроса за стабилност? Аз мисля, че това е официалната позиция на БСП да се... Аз мисля, че тук вие двамата сте в лично. Аз не съм авторизиран да давам никаква официална позиция. Така, предполагам, че и вие, господин Хамид, казвате личното си мнение, така че питам ви за личното мнение. Аз мисля, че този парламент може да работи. Не е лесно. Прав е господин Кадиев, че всяка сутрин не може да броиме гласове и да се чудим дали ще има кворум или не, но трябва да опитаме. Добре, при това си положение, в което се намираме в момента, вашия текст за майчин език, на който държите, не минава. Има проблем с текста за уседналостта. Янко Янков се заканва, че ще бъде сезиран Конституционния съд. Днес ще върви дебат за някаква декларация, която по настояване на Атака трябва да е антихафъзов. Вие съгласни ли сте да участвате в дебат, господин Хамид, за такава декларация? Бихте ли подкрепили такава декларация? Нека да видим какъв е проекта. Не мога да ви кажа дали мога да подкрепя нещо или не, преди да съм прочел текста на тази декларация. Някаква по-обща декларация? Ние не сме внесли декларация. Вчера прочетох текста, внесения от Атака, който няма да подкрепя. Няма да подкрепите категорично. Да. Господин Кадиев, вие какво мислите днес? Михаил Миков, разбираме, че ще се пребере по-рано, ще предложи някаква декларация, ще се опита да умиротвори страстите, ако е възможно в тази ситуация. Аз мисля, че ако имаме едно общо съгласие, това е, че бързи избори не са необходими на България в момента и правителството трябва да свърши някаква работа. Аз също прочетох текста на декларацията на Атака вчера, която е доста кратка, може би от 2 параграфа, и не бих я подкрепил. Защото там се говори за антибългарско поведение на депутата Хафъзов. Аз мисля, че малко са попресилили нещата. От друга страна очаквам депутата Хафъзов да се извини специално за името Осман Кълъч. Другите имена са за мен абсолютно приемливи. Но името Осман Кълъч за мен е нещо, което не би трябвало да присъства в декларация на български парламент. Господин Хамид, вие оставате на позицията си, че той може би... Аз не мога да говоря от името на господин Хафъзов, но да правим анализ на исторически на лица от българската история 48 година на Народния съд и така нататък не е предмет, мисля, че на този разговор. Има това лице е освободено 62 година, заменено за български съответно разузнавачи в Турция. Нали разбирате, че и това лице е имало стойност за Турция и българските разузнавачи са имали стойност за България. Те не са заменяли случайни хора. Господин Кадиев, вие в последствие ли се запознахте с тази история или още в залата? Да, разбира се, когато произнесох имената. Както всички останали направихме, да. Не бях чувал нито едно от тях, с изключение на господин Ахмед Доган, разбира се, който беше последното име споменато. Останалите бяха непознати. Аз и за това ви питам отново, господин Хамид, кое налагаше тази експресивност, тези дълбоки символи, тези връщания в историята по един въпрос, който не за първи път се дебатира в парламента и знаете как се случва с него. Майчин език и агитацията на майчин език не минава. Аз не мога да ви отговоря на този въпрос. Вие бихте ли направил такова изказване, лично мнение ваше? Бихте ли по този начин защитили текста? Вижте, тези хора са в паметта на нашия избирател и не знам защо споменането им колегите правят такива асоциации. Как да не, какви асоциации да правим, господин Хамид, извиняйте. Не може да си осъден на смърт за шпионаж срещу българската държава. Кой е извадил доказателства в обратното, че това всъщност не е шпионаж, а е нещо друго? Значи имате решение на българския съд, да не се оспорват. Този период, господин Кадиев, вие много добре го знаете. Не ви чухме, повторете, ако обичате, господин Хамид. Всички граждани в този период са осъдени за шпионаж, защото това е било най-лесното обвинение тогава. Осъждат за шпионаж и разстрелват. Вие твърдите, че... Аз не бих се наел да твърдя такова нещо, че толкова лесно са разстрелвали хора за шпионаж. Мисля, че малко изкривява истината тук, господин Хамид. Знаем историята за Народния съд, така че това не е някаква тайна, господин Кадиев.
Но Народният съд е съвсем друго нещо. Той не е съден от Народния съд. Народният съд той не е съден. Народният съд е съден от членовете на правителството. Давам като пример други осъдени от Народния съд за шпионаж. Разбирам. Сега малко ще походим страстите с един по-общ политически въпрос. Смятате ли двамата, че така положението става по-драматично в парламента и заради това роене в ГЕРБ, заради тази изнервеност от Атака, както днес пишат и колегите, че тя вече не е златния пръст и опит да влезе отново в играта с една предизборна риторика, господин Хамид? Положението наистина е напрегнато, но чак да е драматично и да ще видим днес в 10:15. Ами да, ще видим днес дали ще започнем работа. Аз съм оптимист за днешната работа на Народното събрание. Днес ще продължим с обсъждане на текстовете в изборния кодекс. Но смятате ли, поставяйки тази тема в контекста на ситуацията в парламента, че има връзка между така откровенно опозиционното поведение на Атака, това, че вече колегите изчисляват, че вие може да имате мнозинство и без техните гласове заради независимите депутати от ГЕРБ? Ами вижте, тези изчисления, тези сметки, нека да ги правят други хора. Аз мисля, че задължение на всеки народен представител е сутрин да идва на работа. Затова е избран. Както каза господин Кадиев, затова му се плаща заплата. Господин Кадиев, вие правите ли връзка между роенето в парламента и липсата на кворум? Мисля, че по-скоро е съвпадение на събития. Аз така специално за един от двамата колеги, които напуснаха парламента, отдавна бях чул, че не се чувства добре в парламента. Да не споменаваме имена, защото все пак са лични неща. Ако е Горанов, веднага бих искала да ви попитам дали смятате, че има връзка между обвързаността му с Делян Пеевски, която беше извадена веднага след като той реши да бъде само експерт. Не мога да ви кажа. Тия неща си ги знаят само те. Добре. Аз не бих искал и да ги обсъждам, но самия факт, че започва да се прегрупират групи, поне се появиха и слухове, че и аз съм щял да се цепя от 10. Да, между другото щях да ви питам, ще се цепите от 10. Да, съвсем ясно да кажа, че моята амбиция е да променя БСП отвътре. Ако съм искал да изляза, да си направя собствена партия или да се присъединя към друга партия, най-лесното нещо. Щях да съм 390-я, примерно, председател на партия в България. Не е това смисъл и не е това амбиция. Кажете и двамата, защото господин Хамид, вие сте и в групата, в комисията, която се занимава с случая с Христо Бисеров и с Бисер Миланов Петното. Как коментирате лансираната от Янаки Стоилов в неделя 150 идея да има комисия, която да обследва разговорите, Цветанов Пеевски? Господин Хамид. Ами не сме мислили за такава комисия, нека да видим предложението. Това, което четете като комуникация между двамата, струва ли ви се повод за такава комисия? Ами да, това е въпрос, който интересува цялото общество, така че можем да обсъдим този вариант. Господин Кадиев, вие какво мислите по въпроса, защото знам, че трябва да тръгвате и... Без да знам доколко са верни нещата, за които е говорено на тези срещи, това, което каза господин Пеевски, но те олицетворяват една от най-лошите черти на българската политика и това е задкулисието. Това, че определени постове, включително и в независими системи, каквато е прокуратурата, зависят от политици и от министри. Аз мисля, че това е така меческата услуга, която направи господин Пеевски с изявленията си. Няма значение дали ще засегне една или друга политическа партия, но тя подкопава изцяло устоите изобщо на държавата. Хората вече не вярват, че има институция, която да работи както трябва. Навсякъде се счита, че всичко е подставено, всичко е с връзки, всичко е с някакви задкулисия, с зависимости и това означава, че трябва да се променя генерално цялата система. Аз не виждам друг начин. А такава комисия може ли да свърши някаква работа или не? Скептик съм. До сега не съм видял комисия да е свършила особена работа. Георги не знам, може пък и да успее. Благодаря ви, Георги Кадиев от Коалиция за България. Господин Хамид, вас да ви питам какво става в комисията Бисеров-Петното? Комисията отложи заседанието си тази седмица. В петък ще имаме ново заседание, в което ще приемем план за работа на комисията. И комисията ще се движи по този план и ще изпълнява предмета на задачата на комисията. Тоест този предмет се съдържа в заглавието. Да, тя е много дълго, аз затова така или иначе не го казах, но ще изслушвате хора? Ще си съставим план за работа.
повече информация от председателя на комисията, защото сме взели решение от името на комисията да говори само председателя на комисията. Кажете, вас интересни ли са ви тези разговори, които показаха колко влиятелен е бил вашия колега депутат Делян Пеевски в предишния парламент, въпреки че бяхте в опозиция? Аз не съм чул тези разговори. Това, което беше... Казаното от него имам предвид. Това, което беше изнесено в медиите, представлява интерес и искам да разбера повече по този въпрос. Вие познавате ли го добре? Познавам го, но не толкова добре. Познаваме се като колеги в Народното събрание. А какво е вашето обяснение, че той не идва на работа? Това е решение на всеки народен представител. Да идва на работа, казахте вие. Нали така започнахме разговора в 7:30? Всеки депутат е длъжен да идва на работа. Да, всеки депутат е длъжен да идва на работа. Но виждате под какъв натиск е подложен господин Пеевски, така че... Смятате, че това е обяснението да не идва заради... Виждате обществения натиск, който се формира по някакви линии. Дали е оправдан, дали не е оправдан, не мога да коментирам. Какви са вашите очаквания утре за Деня на Левски? Тук се събират агитките, които направиха доста поразии в петък и поставиха под въпрос доста отношения, които мислихме, че са основени в нашето общество и са безапелационни. Тези отношения са установени и са безапелационни. Именно, мислихме, но... Безапелационни в самото общество, но има сили, които движат тези агитки. Има сили, които организират тези агитки да навеждат обществото на противно мнение и да разиграват етническа карта, да създават напрежение. Ако тези агитки са еманация на обществото, аз не бих твърдял. Много се надявам да не е така, но може би под натиска на случилото се в петък стана ясно, че главното мюфтийство се отказва да внася предложения в закона за вероизповедание, т.е. прави някакви крачки назад. Според мен тези стъпки на главното мюфтийство са с цел да бъде запазен мира, да бъде запазено спокойствието. Не по вина на мюфтийството, разбира се, са станали тези неща, пак казвам, по вина на сили, които имат интерес от дестабилизация на обществото като цяло. Понеже предстоят в още няколко града, няколко съдебни спора, пак свързани с вакъфските имоти, имате ли притеснение, че ситуацията от Пловдив може да се повтори в Кърджали, в Видин или Враца, ми се струва, че имаше също по-нататък някакво дело? Това, което видях в петък, добре организирани атаки, подплатени от някъде, ме кара да се опасявам, че може да възникнат такива неща. Затова бих апелирал органите на реда да предприемат необходимите мерки, а не както, да речем, кмета на Пловдив, който забрани това шествие едва след като това беше приключило. Добре организирани от кого? От политически сили, които имат интерес от дестабилизация на реда, обществения ред и обществото като цяло. Кои? Мога само да гадая. Но знаете, че повече от една очевидно, щом говорите в множествено число? Предполагам, всеки би се направил тези изводи сам. За Пловдив смятате, че отговорността носи кмета. Да видим утре в София МВР, след като има данни и сигнали, как ще реагира. Благодаря ви. Това беше Хамид Хамид, депутат от ДПС. Преди това чухме и Георги Кадиев от Коалиция за България в опит да прогнозираме как ще се развие днешния пленарен ден. 5 минути до новините в 8.